Здравейте, добре дошли в InGame TV и Hobby Games. Тук сме днес заедно с Викста, малко да разчупим установката и да отворим най-новото издание, именно King's Court. Най-якото, най-новото, най-готиното и всичко най-най-най. Здравейте, Викста, много се радвам, че сте тук при мен или аз съм при теб, както де. Но заедно с Викста ще отворим King's Court. Нямам търпение, пишете долу в коментарите, кажете коя е най-яката карта в изданието, преди да започнем. Нека да влизаме! Преди да започнем обаче, отново искам да ви напомня за сайта на HobbyGames.bg. На него може да намерите богат асортимент от аниме и гейм стока, фигурки на любими герои от анимета, игри, сериали и филми, както и естествено мърч, тенски, гачи, чорапи, черпогашници и така нататък. А и продукти на любимите TCG игри, естествено Yu-Gi-Oh! Ето тук новия King's Court Booster, който може да се купите от сайта, естествено Pokemon, Dragon Ball, Vanguard и Digimon TCG, за която може да намерите контент също тук на канала. И ако използвате код InGame при завършване на поръчката, ще получите 10% отстъпка от непромоционални стоки и ще подкрепите канала директно, така че приятно пазаруване. Ето ни отново след рекламите с Booster Box-а тук пред нас. Виксите и неговите ръце го докопват. Бързаме да отворим. Сега, какво има в това издание? Ами честно казано, много яки работи. Както винаги, аз лично се надявам да дръпнем призматик. Дано Виксите ни донесе. Collector Rares. Да, окей, Collector. Има боговете на Collector Rares, което е супер яко. Което ще е супер найс. Ами добре. Ето го, бокса, успяхме да го излюпим и разделяме си го. Виксата взима едната половина, аз другата. Ета матка е супер яката между другата. Доста найс. Да, айде да отворим. Ми айде. Добре, Виксата като наш гост почва първи. Той обича да меши бустерите всеки път, не знам как да прави цак. И аз. Добре, да отворим първия, да видим какво ще се пада тук. Хоп. Опа! Потче! Pot of Duality, доста legit. King's Knight! Risky Rabbit, това са някакво мета. Eternal Bound, няма представя какво е това. The Wicked Razor, това между другото става за дека с боговете. Това са малко репринти. И White Rose. Клойстер. Това си е някакъв нов архетип. Аз между другото много не ги знам картите, така че както за вас, така и за мен ще е супер интересно. Виксата не знае картите. Да, е пак. Сега съм аз. Люпи ми е първи бустер и не е кеф King's Court. Пишете долу в коментарите, както казах, да кажете коя карта според вас или кой е архетайп тук, кой е репринт може би. Започваме с Jax Knight. Infinite Cards, безкрайните карти. Сдържаме. Рота, готин. Репринт, Unexpected, дай това също е Unexpected репринт. Пън интендът. Covering Wishes, може би. Найс. Nice. Вижте арта. Мега найс. И Dowsing Fusion, яко. Имаме Joker Straight. Това е... Кво е това? Дали не е Collector, а? Това нещо не мога да преценя дали е Collector. Май Collector, а? Че? Това е Collector's Rare Joker Straight. ОМГ! От втория бустер. Доста найс. Много яко. Много яко. Мега Спайс Еми Викста донес късмет тук с себе си, аз ще го скрия, е така съгърчето. Време да отвориме третото бустерче за днеска, няма да видим сега какво ще се пане. То Collector Rare излезе, обаче това научава, че няма други готини ултра рер карти. Еми, айде. Като Zolga the Prophet, който е рер. Така. Dowsing Fusion отново резки рето, то зак ме харесва. Jax Knight, Unexpected Die. О, утопия. Между другото, това издание спада някаква супер бомбастична утопия, така че. Някаква нова. Looking Forward, да. XYZ, Hyper Cannon. О! Next booster. Ами, Looping G, един по един. И имаме Tides of the Brethren. Яко. F-Zero. Nice. Тази карта беше супер чупена по едно време, сега че. Не чак толкова. След баниста. След баниста, естествено. Infinite Cards. King's Knight отново. Pot of Duality, Stardust, Zhao Long и Magnet Induction, суперче. Доста найс. Това дали ще върне тези. Magnet. Това не е втория. Така да е това също вече е петия. Да. Викс, не можеш да брои. Учи се, учи се. Човек цял живот се учи. Оп.
Covering Wish. Между другото, тия уепаните са ги репринтват, защото в Lightning Overdrive пуснаха цял нов лайн за тях и е доста найс. Pendulum Transfer, Arcana Knight Joker и Face Card Fusion. Това е някакво яко. Доста найс. Ами следващ бустер от другата страна. Вече се отворихме колекторчето. Направо не мога да повярвам. Значи това е първият колектор, който отварям всъщност. Отново Unexpected Die. Arcana Knight Joker за първия път. The Wicked Dreadroot. What? Infinite Cards. Queen's Knight. Събрахме и трите. Малко така издигаме от камерата. И Eternal Bond. Завършваме с Hyper Galaxy. Супер рер. Продължаваме следващия бустер. Цак. Eternal Bond. The Warrior Returning Alive. Tornado Bringer. King's Knight. Majestic Dragon. Топия фьючер. Ооо, Чао Фенг. Найс. Репритни Чао Фенг, доста найс. Супер силна карта между другото. И доста плейбол бих казал. Имаме Лил Армс. И топия Рей. Клауд Кесъл. Толеми М7. Доста готен Ексиис между другото. Пендулум Ексиис. Куинс Найт отново. И Скратуин Драгон Синдрута. Мани спайка на тази карта беше станал някакъв инсейн по едно време, защото всичките скрапове покрай този новия скрап динозавър се бяха покачали брутално, но обаче това не беше преиздавано и беше много скъпо. Така, The Warrior Turning Alive, но Арсенал, Зен Майох, да, Птолеми, мисля, че този дек сам носи кеф и как се казваше бе, забравих как се казва. А, какво е това? Rose Princess. Princess. Това много ли? Това е много. Да, изглежда много готино. Найс. И next booster влизаме с... Мисля, че вече разполовихме тиекта. Имаме Pendulum Transfer, Dowsing Fusion, Gravekeeper Spy, Pendulum Exceeds, Golden... Golden Ice Idol? Това е някакво много. Много найс. За Dowsing Ice Restrict-а. Да, супер яко. The Wicked Dreadroot, но така малко разбутахме тук. И Rose Princess също. Той Rose Princess. Това е... Да видим дали Plant Dragon-ите ще направят много някакъв Power Spike с този Rose Princess. Pendulum Exceed, Golden Ice Idol, Zolga, Rivalry, което между другото спая на Collector Air в това издание. Рабора на Collector смятам. Това е линка на арканите и XYZ Hyper Cannon. Това е много яко име, човек. Буквално. Ами, стискате пац за някоя друга ултричка, готинка. Всъщност, плеснете лайка да блеснете половете ни от тук нататък. Majestic Dragon, Zolga the Prophet, Dowsing Fusion, имаме Tides of the Bladen, Arcana, Extra Joker, Eagle Claw и Hyper Galaxy. Той Eagle Claw уваем за първи път, между другото е почти втората половина, преполовина. Да, може да ще отпринче нещо. Да. Wicked Eraser, Eternal Bond, Айдълче, Баксия, Топия Рей, Tornado Bringer, о, първия Ultra Rare, Morph King's TG Gel, What? Някакъв Intuner Leno, добре, доста готово изглежда. И Creepy, бих казал. Следващ бустер. Между другото не са някакъв изглежда, да. Някакъв гел. Имаме Pot-Up Duality, King's Knight, Rescue Rabbit, Wicked Eraser, Lil Arms, Gravekeeper Spy и Tin Dangle Dolls. Яко. Този архетип беше забравен от Konami, но решиха да му дадат малко любов с една нова карта. Не знам това доколко ще ги бусне, но със сигурност едно си едно. Jax Knight, Infinite Cards, Reinforcements of the Army, Unexpected Die, Covering Wishes, Dawn Infusion и... Зевса казва, I like it. Fortune Tune, доста може да бъде, когато не цис. Next, Booster, Queen's Knight, Wicked Dreadroot, Wicked Avatar, те Wicked е нещо много. Доста са, Cloud Castle. Толеми отново, Утопийка и World Legacy Guard Dragon. Тази карта беше супер скъпа на времето. Много добра. Дадох една турба с пария си, купа 3 и се го преиздаваха, но такъв е живота на Yu-Gi-Oh плеера. Rivalry, King's Knight, Jax Knight, Arcanine Knight,
Dice of the Brethren, ZW нещо си, Reinforce of the Army и нов втори Scrap Twin Dragon. Scrap Twin. Яко. Следващ бустер, предпоследен. Wicked Avatar, Cloud Castle, Pendulum Transfer, Utopia, Jalong имаме, Rescue Rabbit, nice. И Transcendent, Thunderspeed Summon, т.е. От това трябва да е нещо за боговете. Нещо nice. Така по време на мен, на батл фазата ти, можем да нормално съмен е левел 10 монстър. Или ако контролираме Queen's Knight, King's Knight и Jack's Knight, можем да направим следния ефект. Да сядем един non-dark monster с въпросителна атака от дека ни до към ръката ни и след това да го съмънем като... След това го съмънваме. Това е да хапам си бог, плескам го и да се спася. Да, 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 това е бълта нас. И е quick play. Оу, и е quick play. Но всъщност ефектът е само трябва да имаме Queen's Jax и... Е, това е easy. Infinite Cards, ето го. Pot of Duality. Не мога да произнеса името. И Joker's Wild. Joker's Вижте какъв я карта. Nice. Бутален. Next booster. Pot отново. Имаме Golden Eyes Idol, който е супер карта според мен. Arcana Knight Joker. Queen's Knight. Eternal Bond. Имаме Pendulum Exis и Tyndale Dolls отново. Мисля, че Тин Дангла се те хареса, затова само ти го беше. Да, само при мен. Най-важното е, че е старо така колекторчето заклевихме. Pendulum Transfer. Гревки през Пайса е много подходящ за Gold формата. Дека да. Rivalry, Baxia, Extra Joker, Ultimate Shield и отново Fortune Tune. Да. Те имат Gold формат в турнирчета в Hot Games, така че заповядайте на някои от следващите, ако имате декче. Или ако можете да си билдните. Utopic Future, Ultimate Shield, Converging Wishes, Eagle Claw, Wind Up Arsenal Zen Mayo, Jack's Knight и Face Card Fusion. Nice. Това всъщност може би е точно за този фюжън на Knight-овете. Да си видя. За тези, които не знаят какво е Gold формат, това е формат, в който са позволени само картите излезли до 2005 година. Old school. Доста ретро. Тайс, Wicked нещо си, Reinforcements, Queen's Knight, това между другото май е доста рядко от трите найта. Zolga, The Warrior Turning Life и Slifer the Sky Dragon. Найс. Вижте, това е ефект версията на легалната версия на Slifer. А всъщност това не е колекторс, нали ще да е брутално да има два колекторс. Два колекторс, една кутия, щяхме да щупим метата. И последен бустер. Стискате палци, всъщност те минаха две ултрички. По две ли са от бокс? Може би са... По принцип стандарт са по две, но понякога има и три. Ето този път и колектор, освен ултрата. Добре. Wicked Eraser, Majestic Dragon, Zen Mayo, Warrior Return to Life, Utopia Rare, Ray, Wicked Avatar и още една ултра. Multi Gearfred, The Magical Steel Knight. Последният да затвори вратата. Но да, мисля, че 3 утри и 1 колектос. Да, наши са 4 утри по стандарта. Доста найс. Доста найс. Много бъд. Ами толкова за този опенинг. Пастър от бъдещето тук пред вас. Искам да се извиня за това, че не успяхме да залежим тази толкова яка карта, която пулнахме. Аз преди малко се прибрах и разбрах всъщност, че тази карта е супер рядка и скъпа. Всъщност това е Millennium Rare, новото Rarity на боговете в това издание и ние успяхме да дръпнем Slifer the Sky Dragon супер яко, нали? Освен Collector's Rare и Millennium Rare в един бокс. Толкова як опенинг до сега не е имал на канала, така че струва се да плеснете лайка и да пишете долу в коментарите, да ни тронете както мен, така и Виксата, за това, че всъщност не знаехме за какво става въпрос. Ние се викаме просто, обикновен Ultra Rare Slifer, нали? Да, ама не. Супер, бомба, мега яко, нали? Ами толкова за този опенинг, успяхме да тръгнем Collector's Rare. Първия ни Collector's Rare на канала. Плеснете по един лайк, за да отпразнуваме заедно дъпането на Collector's Rare. Имаше супер яки клубове, супер яки както това издание. Благодаря Викса, че блесна клубата ни. Благодаря на Виксата, първия ни Collector's Rare. Easy Collector's. Easy. Пишете долу в коментарите, както казах, да кажете
кой е най-яки ви арктайп според вас, любимата ви карта в изданието и така нататък. Лайкнете видеото, сабскрайбвайте се и всички хубави неща, свързани с YouTube, знаете алгоритъм, обичан интеракция с юзерите. Благодаря, че гледахте това видео. Пазете се, бъдете здрави и до следващия път, когато отново ще влезем в играта. Чао!